Близо 3,5 милиарда лева ще ни струват изтребителите F-16, като няма да има преговори за сваляне на цената. Единственият начин за свалянето и е да се откажем от някои способности на самолета, които ще го превърнат от боен в скъпа играчка. Това заяви президента Трумен Радев и добави, че правителството е предприело вече ход за сваляне на цената за сметка на бойните способности на самолета. По думите му, изграждане на база за F-16 на летище Граф Игнатиево. Ще бъде изцяло за българска сметка. Освен това, по сделката с самолетите F-16 имало заложен скрит разход от още 1 милиард лева за постигане на пълното въоръжение, тъй като броя на ракетите въздух-въздух се бил испарил, по думите на президента Радев. Според летеца Румен Радев, Су-25, които са в момента на въоръжение в българските военно-въздушни сили, са по-добри самолети от скъпите играчки, които правителството възнамерява да купи. Припомняме, че министърът на отбраната Красимир Каракачанов обеща да смъкне предложената от Американския конгрес цена за 8-те изтребителя F-16 до 2 милиарда лева. Още една самолетна сделка нажежава допълнително горещия юни. Тази за ремонта на штурмовите самолети Су-25. Министр Каракачанов увери, че няма политическо напрежение заради разногласията в кабинета, но подопечното му военно ведомство настоява за изпълнение на договора за ремонт на българските Су-25 срещу 82 милиона лева, сключен с Беларус още през декември месец миналата година. Противно на желанието на Министерство на економиката, откъдето изразяват опасения, че на България могат да бъдат наложени санкции заради оръжейното ембарго срещу Беларус. Междувременно работници в Държавния авиоремонтен завод заплашиха с тачка, ако предприятието не получи част от ремонта на Су-25. Според командващият военно-въздушните сили генерал Цанко Стойков, ремонт на Су-25 не може да бъде поет на този етап от ремонтния завод Авионамс. Възможността за извършване на такъв ремонт у нас, а не в Беларус, би облегчил бюджета и би повишил доверието в собствената ни економика, като същевременно успокои и страстите в единствения авиоремонтен завод у нас. В тази връзка председателят на Народното събрание Цвета Караянчева заяви преди дни на среща в Москва че Су-25 ще бъдат ремонтирани в България и отправи покана към руски специалисти да се включат в модернизацията и възстановяването на летателните им способности. Командващият военно-въздушните сили на България калкулира на свой ред, че са нужни три години преди авиоремонтният завод да стане годен за ремонт на самолетите и допълнително държавни инвестиции от 30 милиона евро ще бъде необходима. В Министерството на економиката очевидно не се плашат от предложения за нови инвестиции, и в момента извършват анализ на възможността за извършване на ремонта на Су-25 у нас.